Ден 15 от априлското ми предизвикателство да ви говоря на български за важни за мен теми до 30 април всеки демничен ден. Статистиката, както разбрахме, показва, че 1 от 5 или 1 от 4 човека имат невроразнообразно състояние, но това не са онези там различните. Това са хората около вас. И дори може и да си ти. Това са децата, които мразеха да четат и сега пораснаха и все още може би не обичат или предпочитат аудиокниги. Това са хората, които започват едно нещо и 3 часа по-късно все още не са свършили това, което са почнали, но 100 други неща са свършили. Това е колегата ви в технологичния отдел, в финансовия отдел, който много често ви помага. А пък може да си ти и още да не си осъзнал. Затова нека дадем шанс да научим повече. Да сме по-толерантни по начина, по който гледаме на хората, които може да са различни от нас, защото така създаваме среда, работна среда, която подканваща, спокойна и наистина работи за абсолютно всички. А средата, която работи за всички, дава шанс всеки, независимо от това какъв е, да се представи по възможно най-добрия начин да даде най-доброто от себе си.